Детска театрална формация Таласъми без налъми с ръководител Йорданка Михайлова. Драматизация на приказката Косе Босе ще представят те сега пред жури и публика във втория ден от конкурсната програма на 19-тия национален детски празник Чичо Стоян. Радвало се косенцето, босенцето гнезденце, снесо се чица, дошла кумалица и реко. Микрофона! Косенцето й дало едно яйчице. На другия ден пак дошла кумалица и рекла: Косе Босе, дай ми едно яйчице, дойдоха ми кака и бата на гости. Косенцето й дало едно яйчице. Днес тъй, утре тъй, останало на косенцето само едно яйчице. Дошла кумалица и рекла: Косе Босе, дай ми яйчице. Като нямаш теб, ще те изяда. Заплакало косенцето, дал си последното яйчице. На сутринта минало куче през гората. Видяло косенцето, че плаче, и попитало: Що плачеш, Косе Босе? Не плачи, Косе Босе. Аз ще се спя там шумата, като дойде кумалица да тиска яйчице, ти речи: Нямам нищо яйчице. Там шумата има една покойчица. Не вземи. Кучето се скрил в шумата. Дошла кумалица и рекла: Косе Босе, дай ми яйчице. Зарадвала се кумалица, почнала да рови шумата. Изскочило кучето. Тя бяга, той я гони. Тя бяга, той я гони. Най-сетне стигнала до дупката си и се скрила. Кучето клекнала пред дупката. Кумалица не знаела, че кучето е парти отвън и почнала да пита краката си: Я кажете, кръченци, как викате, докато ви гонеше кучето? Беше иски да бягам, беше иски да бягам. Мили каки ни кръченци, кака ще им купи чехички? Внучачки, как викате? Ние тъй викаме. Беше иски да бягам, беше иски да бягам. Мили каки ни цички, кака ще им купи очилца? А не ви ушички, как викате? Ние тъй викаме. Беше иски да бягам. Мили каки ни ушички, кака ще им купи овечки? Ами ти опашки, как викаше? Дръж кучели с опашка, дръж кучели с опашка. Кумалица си подала опашка вън, кучето е хвана за опашката. Листца се дърпа навътре, кучето е тегна вън, тя навътре, то навън. Най-сетне е стегнала и скок върху нея.